الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। जमात अहमदिया में एक फिक्रा В джамата Ахмедия едно изречение има: малки, голями, жена, мъж, жените и мъжете всички говорят, че аз на религия ще правам над всичко. Религия ще бъде над всичко. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, също ни обърнали внимание. Ние обръщали внимание и често в речите на халифите и нашите, които учени хора има, те също в своите речи използват това изречение. И резюмето на Беят също това има, че религията бъде над всичко. И така също, който обещание има на различни организации в джамата, техното резюме също това има, че аз ще правам религия над всичко. И така също на условието на Беят има едно условие, че ще правам всичко възможно, че религия ще бъде над всичко, над и това едно изречение, което има, зависи от да бъде свързан с хилафът, зависи да бъде свързан с джамаата, с беят. Ако това не, тогава ако не е това, тогава той грешно казва, това са празни думи, че той прави религия над всичко, и който казваме за беят и това, който удоволствието на Аллах Таала и радостта на Аллах Таала ще бъдат само празни думи от устата, които само ще говорим, не от сърцето. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале, че ако някой да казва, че в беята, че ще правим религия над света, над всичко, но чрез делата той не показва истина и не показва вярността, тогава Аллах Таала не интересува за него. И затова всеки един от нас, всяко време трябва да мисли и да има пред нас, че всеки трябва да се мисли за себе си, че и за религия никаква пречка не трябва да бъде. И религия какво е? Религия е това, че трябва да изпълняваш заповедите на Аллах Таала и така да прекараш живота си. И за всяко едно дума и всяко дело трябва да бъде доволен Аллах от нас и слава на Аллах Таала от нас. Повечето хора такива са, които за пречките на религия махат от себе си и нищо не позволяват, че да пречи нещо в религията. Но това също е, че всеки един от нас знае, че всички не са еднакви хора, защото човешкото знание също е различно и хората знание също са различни, и същото сили са различни между си на хората. И също това е Аллах Таала, защото знае нашите намерения. И затова Аллах Таала чрез техните възможности Аллах Таала гледа на хората, че кой колко възможно, и Аллах Таала знае намерението. За това най-първо да изпълняваме това изречение, основното това има,
че чисто намерение да има и не трябва да има никакви оправдания. В светските дела, в светските живот ние гледаме, че всеки човек е по различен начин от другите. Някой труди по-малко и по-малки сили се полага или някога така се случва, че другите неща, които пречат в някои неща и те правят по-малки. И някой труд, когато има, за някого се труди човек много и добър начин се труди, и за който цел трябва се да постигне, само се гледа към това и после тогава се постига в целта си. Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, втория халиф след обещания Месия, основател на джамата Ахмадия, той ни казале и от това ще използвам неговите думи и няколко случки, които има. Това ще ви разказвам. Кратко начин на трудене, на кратко трудене или на кратко начин на трудене. Един обикновена случка. Хазрат Муслим от втория халиф така ни казале, че някои хора може колко важна работа да е, че тръгват когато за работа, тогава мислят върху това, че много мислят, че за техните дрехи трябва да бъдат точно, панталон трябва да е правилно гладено, в сакото да не бъде смачкано и те ако искат някъде бързо да стигнат, но пак време на време гледат на своите дрехи, че дрехи добре ли са, дали изглеждам добре и затова някога закъсняват, не трудят, че не опитват, че да стигнат на точно на време, средоточават върху дрехите. И по-точно в азиатското общество мъже и жени много се наблягат върху дрехите, върху себе си. Но има и такива от нас, които въпреки, че много са обичат модата и влезнали са в модата, но когато има селта пред тях, некакъв селта, тогава те жертват на своя мода и своето гиздане. И въпреки, че те също, ако са добри дрехи облечени са и ако някъде трябва да се тичат, ако някъде доле на тротуар трябва да се седат, даже ако на песък трябва да се седи, те без притеснение седат. Защо? Защото те истинския цел, където трябва да стигат, там трябва въобще, затова въобще не интересуват, че дрехите ще развалят, дрехи ще станат мръсни или това. Бяли дрехи или скъп костюм не пречи на тях в техния цел. Още да ви обяснявам, че един Хазрат Муслим от един още пример е дале, че в Индия има един история, в историята има, че Малка Елизабет първа 1989 година е получила корона и 45 години е била кралица и много известна кралица е била. Даже в Великобритания, даже в Англия, основата на силата и властта тя по това време е станало. По нейното време. Известно е било за кралицата, че тя в своето посланици, тя искаше да гледа, че нейните посланици, нейните работници красиви дрехи да обличат и на когото дрехи не са скъпи и красиви, те не може да влизат до него.
до нея. И за това казваха, че пред до кралица имаше много млади хора, които обличаха хубави дрехи и ядеха хубави храни. Един път кралицата отишла пеша и едно място дошло калта. И сега има много, сега има асфалт, но едно време имало не е било асфалт и някъде е било калта. И тогава с нея вървише един много голям офицер в морето на кораба. И той бил много хубави дрехи, носиле младеж, много хубави офицер. И когато гледала, той обличал с много скъп костюм, и който са обличали много рядко. И когато стигнали до калта, той гледал калта и свалили сакото. И много малко било калта и върху кал слагали палтото. Кралицата очудвала, че защо той така правиле върху кал, толкова скъп костюм слагали на кал. И тя очудвала и попитала че Рели, защо това си правил? Неговото име това било. Сър Уолтер Рели имало името. Този офицер отговорил младеж, че Рели сако да се развали по-добре, че по-добре на Рели сако да бъде развален или мръсен, но не е хубаво, че една кралица крака да бъдат сапани с кал. И така тя много харесала и на него дала още по-голям пост. И той на първия халиф. После на него са дали наказание, също казали са, че той бил измамник и въпреки, че това, той в време на царя много работили, служили на държавата, много и наказали са на него. От това случка ние разбираме, от това полка получаваме, че Рели, който бил младеж офицер, въпреки че той бил много хубаво облечен, много красив и скъпо, когато дошло време за кралицата, той жертвал своя костюм заради кралицата. И ако един светския човек заради кралицата може да жертва своя костюм и може да жертва своя фешен, своята мода, тогава той трябва да мислиме, че заради напредък на религия, силна вярата и заради своето създател и за неговото радостта, какво не трябва да правиме? Значи, нема ние толкова да не оценяваме, че религия е толкова важна, че това според кралицата е по-важна религията, въпреки че както съм казала, че този офицер накрая бил смъртно наказание, но когато човек служи на Аллах Тала и религия да бъде над всичко, тогава Аллах Тала в този свят също дарява блага на него и отвъдния свят също. Ние винаги трябва да помниме, че важни цели не е достатъчно, че човек да планува за важни цели, докато вярността и жертва няма да е. Ние заради удоволствието на Аллах Тала и обичта на Аллах Тала, тогава ще включиме кога света да не бъде над нашата религия. Религия да бъде над света. Нашата религия да бъде над света. Въпреки че без съмнение Аллах Тала не ни е забранил, че ние да не бъдеме в света и да не интересуваме от света. В света Аллах Тала не ни е забранил
Allah Ta'ala не ни е забранил, че хубави дрехи да не обличаме. Allah Ta'ala не ни е забранил хубави дрехи да не обличаме. Allah Ta'ala не ни е забранил, че хубави къщи да живееме или да украсяваме. Въобще не е забранено. Всичко ни е позволено. Но заради тези неща, тези неща да пречат в исламския напредък или успеха на ислама, това е лошо. Хората правят сватби, хората омъжват, но религия не ни казва това, че с грозна жена да омъжваш. Да, но това Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям ни е казали, че да не гледате само светския начин на жена, да гледате религиозен начин, че жена да бъде също религиозна. Красива да е и религиозна да е. Религия ни е казала, че жена не трябва да пречи във вашата религия. Религия да не ви пречи, жената да не ви пречи във вашия намаз. Нашите момчета и момичета да разберат това и да грижат за това, даже техните родители също, че религия да бъде над всичко, тогава семейните проблеми ще бъдат решени. И тази цел ще постигнем на тази цел, че религия да бъде над всичко и удоволствието на Аллах да получиме. Също така дрехи са. Дрехи не е забранено, че хубави дрехи да не слагаме. Но също забранено е това, че винаги да не толкова да бъдете модерни, че да забравяте религиозните дейности. Всеко време вие трябва да мислите, че еди кое място ще отивам, моето дрехи ще бъдат смачкани или ще изсапам. Значи никога не трябва да забравя човек за религиозните дейности, за религиозните задължения. И така също за молитвите за намаз, вместо да се обръща внимание, че аз ще съм гладен дрехи и сега ще правям намази, ще седам и ще ставам и моите дрехи ще бъдат смачкани. Ислам това казва, религията това казва, че никога вие да не забравяте религиозните дейности, тогава ще бъде религия над всичко. И така също има добри храни, хубави храни. Религия не ви забранява от хубавите храни. Но ако те пречат в религията, това не ви е позволено. Значи, ние винаги трябва да се гледаме и да наблюдаваме, че на тези всички неща, че които неща ни пречат в религия, трябва да бъдем далече от тях или да махаме от себе си на тях. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на джамат Ахмедия, е казали, че вижте два вид хора има. Един вид са такива хора, които приемат на ислам и после са заети толкова в светските дела, дявол е над тях и въобще не сещат за религия и само стават на светските хора. Той казали, аз не казвам това, че търговия или бизнес или работата е забранено. Последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху са работили, но религия е била над всичко. Те са приели ислама и за ислама истинско знание, което още дала е пълно твърда вяра в тях чрез своето знание, чрез своето учение. И това е причината, че никъде дявол не е удалечен от вярата. Никой не е пречило, че те да не казват истината. И тези, които стават слуги на света, само обичат света и такива хора, дявол винаги идва и дявол е над тях. И втория вид са такива хора, които тъгуват за религия и те са тези хора, които означават Хизбулла и които са победители на върху дяволи на дяволска група или дяволски хора. Началото аз съм разказал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че религия да бъде над всичко, тогава избъдва целта за беят. И да разберете тънкости или истинността със светските неща, също трябва да учите религиозна информация, религиозно знание, после трябва да изпълнявате това, което сте учили
Без да учите информация или знание, религиозното знание, въобще вие не може да разберете, че какво е вашия религия. И за който трябва да бъде над всичко. Тази религия, ако не знаете, нямате информация, как ще правите. Намаз е основните от исламската основните задължения. Но има много хора, които намаз не правят и ако един-два правят, тогава така правят се едно нещо, някакъв натовар трябва да хвърлят от себе си. Много бързо правят. И затова Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, втория халиф, е писал, че голями има и такива известни хора, които богати хора също има, даже те не може да правят колективна молитва, все едно не искат да правят с джамаат, все едно един мусулман да яде свинско месо. Така все едно мразят колективна молитва. Не само по това време, днес също има и такива хора, които не искат колективна молитва да правят. Както съм казал, повечето богати хора или възможни хора, те забравят петте молитви, петте ежедневни молитви. Ако те правят една-две молитва, тогава каквото състояние трябва да бъде в молитва, те са далече от това състояние. Който спазват молитва, те грижат за човешките права. Аллах Таала е казал, че молитвите, намаз, който това ви правят чиста добра промяна, свята промяна. И днес казват, често казват, че в Пакистан, в джамиите са пълни в Пакистан, но че тези, които молители има, ако са толкова много, какво са създали промяна тези молитви, намаз в тях. Оратори или ходжите, освен това, че да дадат омраза между си и да раздор между си, какво има друго? Само брой има в молитвата, в джамията толкова много, но само още повече раздор и омраза има между тях. Срещу ахмедиците, каквото правят, вършат между си не са добре. Между си един към друго са толкова жестоки, че карат и убиват. Затова тези молитви, техните молитви, техната пълна джамия не е за това, че религия да бъде над всичко. Те искат да печелят света. Освен това, че в джамия те показват, че в джамия трябва да отиват за добра цел, но зад това има малки желания и малки мечти. За добър цел трябва да бъде добро намерение също и добър начин трябва да мислите. И не е светските ползи заради удоволствието на Аллах Таала, заради радостта на Аллах Таала. Затова ако джамия е пълна, много брой има хората, много са в джамията, джамия е пълна с хората. И трябва да се грижи за права за Аллах, права за хора, религия да бъде напред. Ако не е това, и джамия може да е пълна, въобще няма никаква полза. И сега мусулманските хора, множеството е такова. Ние, които сме ахмеди, ние трябва да се обръщаме внимание повече от преди, че ние трябва да се праваме религия над света, над всичко. Как трябва да разбереме или как сме разбрали и как трябва да разбереме. Ако ние наистина трябва да грижиме права за Аллах Таала, и също трябва да грижиме права за хората също, и ние трябва да разпространяваме исламското учение и трябва да проповядваме също, и после доколко искаме да получиме полза от света, за нас е позволено. Прекрасното учение на ислама, това отговорността Аллах ни е дале, че ние да разпространиме исламското учение в света. Ние трябва да грижиме за нас, за това задължение.
различни езици трябва да превеждаме ние. Аллах ни е даде това отговорността и ние трябва да праваме това. Построене на джамиите, ние трябва да построиме джамиите, за да истински молители трябва да влизат в джамиите и ние трябва да грижиме за права за джамия и в света всякъде. Във всяка държава трябва да плануваме, че да има джамия и трябва да оценяваме права на човечеството и трябва да учиме на хора, права за хората. И ако всичко ние, когато и също като светския живот да живееме, тогава и светския живот, ако така има, тогава това ни е религия също и тогава религия ни е над света също. Ако не, тогава нашите всички дела са пред Аллах Таала въобще не са приети и Аллах не оценява нищо такива. Ако ново iPhone има или някой има парите купиле кола или едно още костюме купиле и заради тези неща ние да намаляваме чандите или да не даваме чандите, тогава, въпреки че те са позволени, дрехите, колата, телефона, те са непозволени за нас. Защото заради тези неща ние чанда няма да дадем. Ако някъде джамия се построи и ние да гледаме, че да другите мечти да избъднат и да изпълниме, въпреки че те са позволени на нас, дрехите или други нужди, които има, но по това време, когато нужда има за джамия и човек грижи за себе си, тогава не са позволено за нас. Не са позволени. В битката на Охад, когато са мислили и са говорили, че Хазрат Мухаммад салам е починале, тогава един последовател няколко дни не яле храна и биле гладували. И тогава той имало няколко сухи форми и това е било неговата храна. След няколко дни гладувале и после яделе няколко форми. Когато чуле тази тежка новина, че Хазрат Мухаммад салам е починале, веднага хвърлиле формите, и които са били позволени за него. И веднага отишеле на битката и воювале и е починале. И тогава той не тъгувале за своя корем и за своя глад, даже той тези форми, които яле, той мислиле, че това е грех. Тогава религията изисквале, че сега да не седиш да ядеш форми и трябва да отиваш за религия и воюваш. Може колко важна религия, колко важно дело е, който е пречка за религия. Той въобще не е важна. И Затова в нас трябва да има такъв дух, че ние, който да се нашите сърца трябва да само да желаят, че Аллах да бъде доволен от нас. В една версия един хадис има от Хазрат Мухаммад салам, че Аллах Таала знае какво има в сърцата. И в сърцата какво има Аллах Таала знае и затова има един хадис, че Хазрат Мухаммад салам седнали в едно място в джамията и хората са седнали с него. По това време са влизнали 3 души, 2 души право са идвали до Хазрат Мухаммад салам. Към Хазрат Мухаммад салам. Един е тръгнале от третия, от тях е върнали обратно. Тези двама първите са идвали до Хазрат Мухаммад салам, са стоили. Един от тях че гледале, че близо до Хазрат Мухаммад салам имало празно място и веднага той седнале до Хазрат Мухаммад салам. Втория, който е биле, той е станале зад хората, където е стоиле, там гледале празно място и третия е мислиле, че няма място в джамията и излезнале от джамията. Хазрат Мухаммад салам, когато свършиле своя реч и казале Хазрат Мухаммад салам, да ви казвам на 3 души състоянието. Един от тях е търсиле убежище при Аллах и Аллах му е дале убежище, който е седнале до мене
И втория, който е, той е сърмувале и Аллах също е сърмувале от него. Че в това събрание е накарале, че Аллах Тала неговите грехове да прощава. Аллах Тала е простиле неговите всички грехове. И третия, който е обърнале гръб и излезнале, Аллах Тала също е обърнале гръб към него. И това е като една случка, че трима души са идвали, двама седнали, един е отишеле, защото той може да е мислиле, че не е няма място за мен. Но защото техните дела, които са били, че това е свързано с сърцето. И от намерение това е показало състояние на сърцето и Аллах Тала наблюдава сърцата. Затова делата са свързани с намерението и намерение зависи от намерението, наказание или възнаграждение. И тук също Аллах Тала също е правиле това, че Аллах Тала е разбрале, че състоянието или намерението в сърцето какво е било на трима, защото Аллах Тала знае намерението, че Аллах Тала е гледале, че кой е заради религията, доколко е напреднале. И кой е биле мързелив или кой не интересувале. Първите, чрез техното деяние, Аллах Тала е дале възнаграждение. И третия е, Аллах Тала отнеле от него, даже Аллах Тала е наказале на него, че Аллах Тала не е интересувале на него. Значи, праведен човек трябва да гледа, че пред него, който задължение има, колко е жертвале. И колкото има нужда, ако той е жертване, тогава Аллах Тала дава победа на него и Аллах Тала помага на него. Жертвата или чрез силата е възможно, или чрез нуждата е, според нуждата е. Това не е задължително, че всеки път чрез силата трябва да се прави жертва човек. Някога жертвата изисква само това, колкото има нужда. Например, ако някой пътник няколко хора са стоили и той търси, че аз съм един пътник и трябва да помогнете за 100 паунда и няколко души са, колкото е възможност в джоба, те са дали на него пари, събрали са, но още 10 паунда липсват, значи 90 паунда са станали. И един богат идва и той, ако иска, може 100 паунда да даде, но според нуждата на жертвата, той имаше нужда само 10 паунда, защото 90 други са събрали и той дале 90 паунда жертвали. И това е такова нещо, че колкото изисква жертвата, толкова се прави. Според нуждата, то е жертване. Това е според жертвата, нуждата жертва, който с чисто намерение този богат човек е дале. Той може и 100 да даде, но колко нужда имаше, той е жертване. Така също, когато ви казваме за чанда и хората хиляди, милиони дават, но има и беден човек, той е няколко паунда или стотинки да даде. Аллах Тала, който знае намерението в сърцата какво има, той е според намерението възнаграждава. И такъв човек постига до селта си. Този богат също е постигнал на селта си и колкото той е според него, много малко е дале 10 паунда. И бедния също е постигнал селта си, защото според своя възможност и те са дали заради удоволствието на Аллах Тала. Затова в един хадис има, че едно място Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи е казал един драхам
един човек е било само един дархам или драхам и другия имаше 100,000 и той пак е дале един, който е било според него, негова възможност много малко. Значи трябва да разберете, че истинският цел не трябва това да бъде, че Аллах Тала да бъде доволен от нас и обичта на Аллах Тала да има. Значи истинският праведен човек, истинското дело, това е на истинския праведен човек, че да получи удоволствието на Аллах Тала, радост на Аллах Тала и на своето сърце, състоянието на своето сърце. Трябва така да прави, че целта само това да бъде, че желание това да бъде, че Аллах да бъде доволен от него. В това има негова успеха и напредък. Ако той така ще прави на сърцето, че само сърцето да желае, че такива дела да върши, че Аллах да бъде доволен от него, това означава, че религия да бъде над всичко. За нас, който Аллах Тала ни е даде задължения, отговорности, религия, богатството и времето да жертваме, ние това обещаваме всеки път. Затова сериозен начин трябва да средоточиме, че ние това обещаваме често и какъв начин ние трябва да изпълниме нашето обещание, че религия да бъде над всичко и кога да жертваме тези неща, които обещаваме често и кога да как да използваме. Сега от днес има почва Иштама на Ансарула, събранието на над 40 години мъже и шура има. Шура означава да поделят идеите и като да съветват. И затова ние, те са Ансарула, такива години вече зряла възраст са и те трябва да бъдат добри примери за други хора. Аллах Тала въобще не нуждае от нас нищо. Това е неговия милост и неговата милостта, че той ни е казал, че религия да бъде над, правете религия над всичко, тогава ще бъда доволен от вас и той ще ни възнагради. Тогава пример съм дал за богатството. Аллах Тала въобще не знае, не нуждае от нашето богатство. Аллах Тала не е зависим от нас, че всичките тези средства, всички богатство, злато, сребро и земите, всичко той създаде. Ако той желаеше, може да даде на тези хора, които работят за религия, да даде на тях. Но той ни казва нашите отговорности и казва, че жертвайте заради религията, за да получиме неговото удоволствие, неговия обич. Не е само богатство да жертваме, той ни е дариле деца също. И той ни е дале заповед също, че трябва да възпитаваме своите деца. Той може да казва друг начин да възпитаваме, но той казале добър начин да възпитаваме деца, чрез своите възможности да учете на деца и харчете на тях своето богатство и дайте на тях знание и да бъдат добри, за да бъдат полезни за религията. Това е много голяма отговорността на родителите, такъв начин да възпитават, че те да бъдат полезни за религията, когато пораснат и религия, тогава да избъдне обещанието, че религия ще бъде над всичко. Така да възпитавате на своите деца, че те да разберат от малките години, че религия трябва да е важна от всичките неща. По-важна е от всичките неща. Аллах Тала ни е казале такъв начин, Аллах Тала ни дава ни изпитание и също на нас дарява блага. И аз искам да казвам в джамата, който хора има пост, че религия да бъде над всичко. Това обещание да изпълнявате отговорността ви е това, че вие повече от други хора сте задължени, че да изпълните това обещание, че религия да бъде над всичко. И Аллах Тала ви е даде отговорността. Затова вие трябва да повече да жертвате от другите хора. И също на всеко ниво тези хора, които Аллах е даде постове, може най-малък пост до най-голямия пост, местния до национален,
да опитва чрез своите възможности, че той да изпълнява своето обещание. Да помнете също това, че Аллах Таала наблюдава сърцата ви. И Аллах Таала тези хора, които от сърце работят, от чисто намерение работят, Аллах Таала дава място до себе си на тези хора и дава своя близост и обичта. И всеки един човек, който има пост, той трябва да се труди, че той да постигне до близостта на Аллах Таала. Аллах Таала даде възможност на всеки един човек, всеки Одедар, и на мен, и на вас, и на всеки един Ахмади, да даде възможност, че ние да изпълниме нашето обещание, че религия ще бъде над всичко. Амин. Днес също има една тъжна новина. В Пакистан е станал един човек, мъченик Мукаррам Латиф Ахмад Бат Сахеб, дете на Хуршид, синът на Хуршид Ахмад Бат Сахеб. 7 часа 15 октомври, 7 часа вечерта са двама души непознати с мотор са идвали и са стреляли. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той станал мъченик Латиф Ахмад Бат Сахеб. Близо до къщата има книжарница. Той връщале в къщата си и отзад са дошли двама непознати хора и са стреляли, викнали са на него и един човек е стреляли и 5 пъти е стреляли на гърдите и след това неговия син е дошъл Зишан Сахеб и дошли са също други хора. Той е бил в съзнание още, но по пътя той е починал, когато са карали на него в болница, не е постигнали на болница. Камо ки Гуджравала той е бил и неговия баща е станал Хуршид Ахмад Бат Сахеб в 1934 година е станал Ахмади. На април 1992 година е бил роден. После той е отишъл в армия. Той е 50. Той има 4 синове и той имаше книжарница. И книжарница, бизнес е било в книжарница от законни книги. И той е бил много известни адвокати са познавали с него, защото той имаше книжарница за закон, книгите на адвокати и на съди. Той е оставил за себе си 4 дъщери. Той е имало пост също в джамата. Дълго време неговия къща е бил за намаз център и освен това иджлас има, освен това други програми за джамата. Неговия къща като център са използвали. И каквото са дали него някакво задължение, той с радост и с желание е вършиле, никога не е отказале, никога не е оправдавале. Той е правил редовен е бил в 5 ежедневни молитви. Молитва никога не е петъчна, не е пуснале. Много е грижи за петъчна молитва. 2 часа преди от петъчна молитва е отишъл винаги в джамията и много храбър човек е бил 2007 и 2008 година. Пак са стреляли непознати хора. Той е стрелиле, но не е успяле да стрели и той е хванале и са борили, но той е после избягале. Мъченик е имало много добри качества и добър характер. Той желаеше добър начин да възпитава на своите деца. 62 години е бил, когато е починале. Той е попълнил формуляр на васият, но организация Карпардар трябва да приеме неговото завещание. Аз приемам неговото завещание и
каквото организация трябва да прави, да поправи с него. И той имаше много добър характер, че каквото джамаат казваше, каквото система казваше, веднага изпълняваше. Никога не отсъствале от програмите на джамаата. Зад себе си оставиле съпруга и 4 синове и 2 дъщери. Зишан Бат работиле с баща. Умар Бат е в инженерство. Учи за инженерство и Али Бат Сахеб, който работи някъде. Той оставиле за себе си. Махмуд Маджиб Асхар Сахеб е бил главен председател на района. Той казале, че след въздушна армия той е отишъл там и живееле там. Заради това той е живееле, че там няма никой, който да учи религия, защото тези хора, които са офицерите, идват и отиват. Нямаше джамат постоянен. Затова той е построил къщата и че намаз център да бъде и джамат също ще бъде дано. Неговото намерение Аллах да даде плодове и Аллах Тала на неговото шахадат, че той станал мъченик. Заради това Аллах Тала да даде силен джамат там. Амин сум амин. Аллах Тала да даде него най-добро място в рая. Аллах Тала да даде сила на неговото семейство. В Пакистан Аллах Тала да грижи на нашите ахмедици. Враговете са напреднали в своята враждебността. Аллах Тала бързо за нас да даде мир и спокойствие. Амин сум амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله